Уважаеми дами и господа, както знаете, след тежко контролирано раждане, през изтеклата седмица се здобихме с чисто ново правителство. Майка му е БСП, баща ДПС, а кошира Атака. Тъй като не е изминала и седмица от раждането му, то се намира още в детския си период. По инициатива на новия министър-председател, днес, на 1 юни, той и неговите колеги решиха да поздравят децата на България, а ние да посрещнем новото правителство на България. Добър вечер! И така, господин Орешарски, кажете няколко думи за новото правителство. Ами да, трябва да кажа, че в период на криза е най-трудно да се взима, да се държи държавното кормило, но аз съм икономист и съм оптимист, освен това, че ще се справя с тези две ръце, ще държа държавното кормило, в лявата е дебита, в дясната е кредита, с лявата давам, с дясната взимам. Така че по този начин ще мога да задържа икономическата ситуация стабилна или казвам по друг начин, хей ръчички, хей ки две, всички с празни джобове. Министър Папазов. Капитан Папазов. Капитан. Да, вие дълго време бяхте шеф на Варненското пристанище. Да, извинете. Да, капитан Папазов, значи аз искам да кажа, че моя стремеж в този мандат ще бъде София да стане център на пристанищата. Нали? Фактически министерството ще заработи като един сплотен тим, ако ме разберете тим, нали? Тим? Така да се каже. Всички гари ще станат пристанища, всички пирони, гарови перони ще станат плажове, защото аз ще спра продажбата на БДЖ. В смисъл, и станат ли плажовите пристанища? Да. Хей ръчички, хей ги две, с тях се плава най-добре. Браво! Министър Вагини... Здравейте от мене. Мама и татко са твърдо леви. Хората казват, че и аз съм твърдо ляв, но това е меко казано. На мен и двата крака са ми леви, и двете ми ръце са леви, като едната ми лява ръка стига до Москва, а другата ми лява ръка стига до Брюксел. Като аз самият съм в България. Хей ръчички, хей ги две, все станишеви са те. Да. Така, министър Йовчев. Здравейте. Аз съм специалист с две твърди ръце. Аз не съм службогонец, аз съм от службите и в ДАНС работих и при президента работих. Сега съм в МВР. Работя с тия две корави ръце. Може да ме изгонят си от МВР, но така върват нещата. Браво. Министър Златанова. Добър ден. Аз с тези две ръце ще трябва да върша работа за 4 заради еврофондовете. А пък правосъдието да се оправя без мен. Така че, хей ръчички, хей ги две, с тях се взема най-добре. И министър Стоянович. Аз ще започна с тези две ръце. Хей ръчички, хей ги две, с тях се лази най-добре. Излазих през СДС, излазих през Гергьовден, излазих през движение България на гражданите и долазих до БСП, до драпах. Аз съм министър-историк и казвам, ако не направя историческа култура, то може би след 4 години културата ще бъде в историята. Две ръчички, още две, ние вече сме добре. Пак кормилото въртим, може да се поздравим. Паницата е за нас, а трохите са за вас. Хей ръчички, хей ги две, с Орешко сме си добре. На Станишко всеки блян, ще изпълним ни по план. А хората добри, ще ни гледат отстрани.